А сега ще разгледаме малко УКВ антени. Симетричен полувълнов отворен вибратор и формулата за определяне на дължината на антената. Така нареченият затворен вибратор. Ето виждаме затворения вибратор. Тук виждаме на първата схемичка отворен вибратор и рефлектор. На втората схемичка затворен вибратор, рефлектор зад него и съответно директор. Класическата УКВ антена или така наречената сега модерно наименование искра. На третата схемичка виждаме два вибратора свързани паралелно и фидерът към тях. А тук виждаме свързване на антените с приемника. На първата схемичка свързване с помощта на кондензатор, в случая 20 пикофарада. На втората схемичка свързане чрез нагаждащ трансформатор, като средният извод на първичната намотка е заземена. На втората схемичка виждаме свързване отново трансформаторно. Кабелът е вързан към двата края, съответно средното жило към едната намотка и оплетката към втората намотка на първичната на антенния трансформатор. И съответно четеме свързването на обикновена антена в кръг на приемника се извършва, както е показано на лявата фигура 15-20. Свързването на симетричен фидер към входната на приемника се извършва съгласно средната фигура. А на несиметричен фидер спрямо дясната фигура В, симетриране, виждаме коаксиалният кабел, оплетката и средното жило, съответно свързани към двата края на бобината на входното устройство на приемника. И тук виждаме симетриране на антената. То се постига последният начин. На разстояние 1/4 от дължината на приеманата вълна. Горният изолационен пласт на кабела се отстранява и към неговата екранна обвивка се запоява допълнителна метална обвивка. А на втората фигура съответно виждаме и друг начин за симетриране на антената. И сега вече на фигура 15-22 е показано нагаждането на коаксиалния кабел с вълново съпротивление 75 Ома към затворен вибратор с сходно съпротивление 300 Ома. Всяка половина от вибратора има по 150 Ома посредством полувълновият съединител, който е изготвен от същият кабел. Двете съпротивления на вибратора се скачат паралелно, поради което общото съпротивление на антената става 75 Ома. Следователно, по този начин съпротивлението на антената се изравнява нагажда към съпротивлението на кабела. Същевременно, чрез това устройство се постига и симетриране на фидера към антената. Ето го нагаждането и симетрирането на антената с така нареченото уколяно, познато ни от близкото минало, от ерата на аналоговата телевизия, когато всички се качвахме по покривите, въртяхме и нагаждахме антените, за да може да хванеме някоя чужда телевизионна програма в югозападна България сръбската телевизия, в северна румънска телевизия, в южна гръцка телевизия и в източна, евентуално турска телевизия.